Gosta, bile! Аре, бе! Кой искаш, бе? Скачай! Пак! Някой да не ме види, бе! Няма да те види, аре! Аре, аре! Риба се дави, бе! Риба се дави! Да, дави си главата ти. Аре! Няма се удариш. Страх, бе! Страх, бе! Аре, де. Страх, бе, да се щупи това да го еба. Няма да се щупи. Няма да мога. Ти като скочиш напред ще се завъртиш. Аз се завъртявам, падна на глава. Няма да падне, спокойно. Чупаш по гръб. Чакай, едно. Две. Три. О, краката ми. Добре. Готов ли си? Едно. Две. Три. Абе, скачаш, бе, педара, скачи пред мисълто. Аз 5. Манди. Да, аре. Едно. От тук ли ще го правиш? Не си. Откъде искаш да го правиш? Отгоре ли ще го правиш отгоре? Аре, второто такова. Страхта. Чакам. Аре да теба. Чакам. Да. Аре, бе. Изгорих се. Аре, скачай! Ленте. Скачи. Аз не мога. Знаеш, ме види. Да. Чакам, скоча. Да теба. Тя скоча. Аре. Боли ли, бе? Не, бе! Убиха, ба! Мамка му дела! Дами и господа, магарите ще скача от високо. Магаре! Аре! Тя си намахни жената, че така има страх много. Сега видим някой да не умира. Не умира, освен тя, сега като падеш мога да умреш. Аз мога да умира. Трябва викам амбуланца да те взима. Звънкай на 112, ако не на 115, пожарната дойде тук да огаси. Да, аре скачай. Ти почва ли да правиш? Не. От 3 минути вече правя. Аре. България след таланти, гледайте само диджей Кира колко най-пигра. Гледай как се пребива диджей Кирил. Аре, бе! Ти я правиш салто. Кой искаш бе салто да направя? Ето сега скочи 100 000 пъти, бе. Къде бяхме? Ще баш шимпанзето. Ай, сега по-отгоре ще скачу. Тук ли скачаш, аре? Страх, бая, много ми так, краката ми ще ме болеят. Къде? Аре, де. Да ти е ба кучето. Не би го бе, със там баш бе. Пожар!
На газът ти пожар. Вярвай, Иван! Къде е, бе? 112. 112. Виждам го, качи се тук да видиш. Качи се. Я тук да видиш. Качи се, дай тук телефон.